Здравейте, пичове. Направих така. Попътувах още малко в мултиплеер и просто следващия участник се развива добре. Много добре. Просто... Добре, продължаваме си в разходката на този сървър, на този участник, който се кандидатира. Уау. Ау! Какво? Аре бе, те не уминаха ли вече? Поне е хубаво те, че има Poison. Хубавото е, че има Poison. Тук има някаква штурка. Не мога да вляза, защото много ми лаги. Уау. Бива, я поема в честа. Гач. Тя хора не ме оставиха, бе. Гачи ужаса. Добре, майче се изгубих. Май се изгубих някъде. Тук е фермичка. Уау. Гачи. Гачи ужаса. О, не, няма да мога тъй. Аз да се изгубя тъй. Уау. О. What? О, gente. Леле. Няма да обарам нещицата. Но това е гати ужаса. Не мога да повярвам, че този иска да се кандидатира за този сървър. Гати ужаса. Ето. Какво пише тук, е? The Fox Track. Това е.
Тъп. Ето е грамадната ферма, значи... О! Много харесвам тези къщи. Мелници. Аз се питам как е направено. Ха-ха. Този задължително влиза в мултиплеера. Задължително влиза. Добре, това е гати якото. За всеки епизод ще разглеждаме по една територия. За всеки епизод ще е. Това трябва да е нещо като ресторант. Майко, нямам търпение да го поканя. Само не забравяйте, че ще се добавят на 31 точно в новогодишната вечер. Ще направя специално видео. Ще направя специално видео за тези, които ще влизат. По-скоро тези, които съм избрал. И да. Добре, като цяло мен ме кефи фермата му. Много е добра. Като цяло мелници, телници. Да, добре, и това е пичуе. И набързо ще се прехалим към друг сървър. По-скоро към друга територия. Абе същото. Добре, пичове, ето е следващата територия на целия сървър. Като цяло сървъра и оле. Да fuck. Не мога да повярвам, че съм поканил такива готини хора. Не мога да повярвам, че съм ги поканил. Не съм сбъркал. Не съм сбъркал. Уау. Не съм го сбъркал. А, какво беше това? А, сянката ми. Юху! Ето ми е сянката! И да, това е като цяло. Не ми зарежда чънковете, което е ужас. И като цяло е добре направено. Това е... Уау! Не мога да повярвам, че съм ги поканил тия брилянтни играчи. Вау! What the fuck? Гати, якото е, хора. Не мога да повярвам. Каня един приятел. Мисля да поканя един приятел. Ма не знам, ще го питам дали иска да си кандидатира за тая територия. Ще му дам IP на сървъра, ще му дам всичко, което е нужно. И да, като цяло това ще... И да. Не мога да повярвам. Добре, искам да видя. Тая църква ли е това? Не, аз не го знам. Това, което е църква, аз направо ще се претрепя. Казвам ви направо. Супер.
Уау. Това влиза. Добре, че това е като цяло. Надявам се да ви харесал. Може да се кандидатирате за този сървър. Ако искате, IP ще го има долу в описанието и така. И до скоро, пичой!